приятелки, продължаваме с май 12 епизод от Far Cry 3. Съжалявам, че толкова време се забавих с епизода, но бях болен и не можах да направя епизод. Така, сега обаче продължаваме. Тия пирати откъде се взимат? Тос как се спаси? Така, добре. Тук що се намерихме кола. И тук точно се заперти. Сега, доколкото знам, трябва да отидем да спасим Оливър. Ето тук. Точно тук, където не съм разчиствал. Знаете ли какво? Ще взема тази база. Ще отида към тази база в един път. Понеже 2 дена не съм качал епизод, ще кача днеска 2. И за това... Пак това се отнаща. Ще кача днеска 2, затова се тая дали сега ще продължим с базата, се ще мине мисията. Се ще минем мисията в следващия епизод, но в този мисия да се разчистя терена. Първо, както знаете, аз винаги така правя. Обичам да ми е чисто терена. Ма ти честно ли не ме виждаш? Наистина си много тъп. Опа. Ето, трябва да спасим Оливър, но само секунда сега тук. Така. Продължаваме напред. 100 метра до клиана, ще кажа направо. И да, то вече обаче тук няма път. Дали няма? Не, това е било. Тук долу такова нямаше лиани. Разбира се, лианчета, ето ги. Ще се катерим нагоре. Хайде. Хоп, хоп. Нагоре, нагоре. Катерим се нагоре. Нагоре, нагоре. Така. Сега къде? Така, да. Ето насам. Скок! Тук някъде насам, да. Тук, хоп. Хоп. И къде сега? Ето тук. И още ляни сме на базата. Така. Да се катерим вече нагоре. Сега зад е това хълмче, така че се изкачим от тук. Хоп, хоп. Раз, два, три, четири. Раз, два, три, четири. Така. Ето, че стигнахме база лагера. Трябва се. Чух вече кучета. И съм вече доволен, че има кучета. Няма хич. Само се надявам този път да е на алармата. Защото ще мога да я щупя. Нямам повече проблеми. Кучета много. Много кучета. Малко хора. Много кучета наистина. Така. Света. И да разберат вече света е. Кучетата. Ой, това. Подявалите. Колко кучета има в този лагер.
Тъпи кучета. Ма често ли то? Аз ги. Значи, тази база просто имаше повече от много кучета. Добре, това вече е 15:34. Просто дори не аз занимавам с другите кожи, защото не знам просто колко време кожа ще се дадат. Ама патрони. Може това да е само. Да, това също е много важно. Видим това. Така. Не мога да взема колата на момчета, нямате нищо против. Така, отиваме сега до тази кола. Така. Там е тя. Не мога да разбера къде... ето. Така, продължаваме. Забудихме още един лагер. Това е страхотно просто, вижда. Току-що освободих лагер от пирати. О, не. Тя с картечница, боже. Давайте граната ме да... Къде? Добре. Да включвам сега тази радиокола. Ето тук. Оп. Паланка нагоре. Оп. Така. Оп. Дали уж включихме току-що лагера, пък те продължават да идват. И откъде идват? Не мога да ги знае. Така. Нагоре. Продължаваме. И ето тук. Ето отключим. Аде, и тази радиокола. Нагоре, нагоре, нагоре. И да видим какво има наоколо и след това какви безплатни въоръжения ще ни даде. Добре. Пещера, мина и това е нищо толкова интересно. Сега да видим какви различни дет там. 9 от 18. М5 вече безплатно. Само М5. Нямам нищо против да убия ние двамата и там долу. Ама само си да патроните. Само няма нещо много логично. Ох. Чакай, стоп. Стой, Миран. Но стой, Миран. Ами като седиш там, не разбирам с какво се прикриваш. Ама има още. Ага, там долу. Аз да си продължиш напред. Бра. Майче си добре. Съм лично. Така. Понеже вече имаме тази радиокола. Виждаме тук. Отиваме на тази. На този лагер. Който всъщност е в онази посока. И кой е най-близкия? Защо няма в онази посока? Ами по този. Само да ме пусне при някакви пирати. Да. Пусна при кола, не при пирати.
Добре, продължаваме. Стига 200 метра. Това е коза. Ао, не. Чакай, само не стреляй. Чакай. Исках да взема само на козата. Това толкова ли много иска? Предано място, бе, ти къде си? Не го летели, бе. Абе, какъв е този живот? Има 9 живота, като котката, бе. Баши лудя. Добре. Ще имам около да се пачките. Ще пак са нещо. Така. Вземем тъс мръкма и продължаваме към тъпата база, за да може да освободим и да няма повече пират сам. Отдалечаваме се сякаш, обаче тук май заваме с един голям завой и сега пак се приближава. О, тази база се спомням. Спомням си я. По-добре, както мене се качете от тук на Old Mines, защото тук просто тази база е пълна с снайперисти и гранатомери. Снайперисти и гранатомери, ако сте го чули, знаете, че говоря толкова тихо. Сега да се маркираме всичко. Учета. А там също има хора. Снайперисти, майперисти. Така. Майте, още някой. Не. Мисля, че имаме точка за умение, ако не се лъжа. Една, да, но въпросът е къде да използваме да ни вземат. Когато не ще използваме ето тук. Хайде, лека по лека. Да продължим нагоре. Чакай, не си видял, не. Добре. Не си ме видял. Така. Само в онази клетка. Леопард. Перфектно носят две аларми. Някак си он защо трябва да го отстраня. Добре. И сега ще се спуснем лека. Лекичко. Не си видя, нищо не се видя. О! Аз не е видял, че снайперист е мъртъв. Добре. Онзи просто как не видя, че онзи снайпер е мъртъв, не знам. А как кучето го видях? Стой, куче, стой. Тези кучета виждат всичко. Остана само един. Добре, това беше стелт. Лесен стелт. Бързичко и лесно. За мен тази база преди ми беше много трудна. Сега е стана пак много лесно. Да, спечелихме още една точка за умение. Така. Значи какво? Чакай, не бързай. Този снайпер бил силен.
Аз съм много неточен с него. Добре, вече имаме 2 кожи от леопард. Така, патрончета. И това е. Вече ами да си вземем, да сложим точката за умение. Къде да я сложим? Наистина не знам. Мисля да я сложа ето тук. Така. Хилваме се. Сега ще хилим. И ето тук ще имаме 2 бази. Добре, вземем тук. Да отключим после кулата, после онази база и епизодът не е толкова дълъг, че да ни покажа и мисията. Освен ако не се забавя доста, така че ще побързам. За да стане всичко бързо. Няма време и за мисията. Още в този епизод даже да е мисията. Така че, хайде да попрекипа. Да, останахме без джипка. Ще трябва да се търсим много. Ще имаме само 2 гранати, само 2. Лотовки, не знам. Тук няма ли някой джипче? Нещо. Добре, тогава продължавам пешачката. Ама онова са пирати, бе боже. Той е на пирати лагер. Аз мислех, че си оце. Ти са двама там. Я ги гледай си наш час, още не ги забелязах дори. И да сте ма видяли дори. Да сте погледнали към мен. Те, сега. Така, 200 метра останаха. Пеша ги минахме 30 метра. Пеша ще продължим, явно. Ето го огъня. Трябва да се наближаваме на лагера. Той 8 метра. Ето че стигнахме до лагера. Ето е радиокулата. Така че всичко е доста наблизо. Надявам се тук да не мине нищо. Да не ви ето. Тук снайпери стима ли? Не. Добре. Ага, куча. Спуснем лекичко. Без да ни видят, без да ни чуят. Така ето, читаме. Още един и още един. И няма се прист, една аларма има, нали? Да. Една единствена. Да, мога да изчупя тук, но една ли е? Още не съм много силен. Добре, те операции излизат насам. Чакай, стигам, ще нямам трака срещу, че ще ми провалиш стелът пацката. Стелът лагерчето. Чакай, дръпни се. Не. Каза се, нали? Супер. За един бизон сте толкова много. Те минават толкова близко до мен и не се осъзнават. И оставиха един да пази лагер. Двама.
всъщност. Май един, който не съм успел. Ето ги. О, те са трима. Си мисля, че са двама. Като го виждат? Ето. Колко е безсмъртен. Един лепард с един. Лепард е. Извинявам се. Чакай. Стой, Мирен. Стой, Мирен, чуче. Смята граната. Алармата ли ще пускаш? Алармата. Абе, ти не умираш ли, бе? Че? Кой ти нещо тук, бе? Лесна работа. Чак пак. Така. Вече са 17 от 34. Просто перфектно. Скок! Да погледнем. Уайт. Това е още едно от специалните животни в играта. Но и за сега и него няма да вземем. Компютър. Перфектно. 250 парчики. И отказваме. Съндъче. Ето така. Тук не съм влизал тук. Вече спечелихме едно от тези специални оръжия. Има и още такива. Този първи път вече тук се загощуе мерник. Много скъпи обаче. Те са изключително скъпи. И това е хвилено да сме. И а пък специалните животни се правят други апгрейди. И другото, я да видим какво можем да си направим. Ето колко. Може да си направим ето това. И ето тук. Това не можем. Обаче, понеже нямаме скин на мечка. Обаче сега не можем това. Добре, трябва да вземем още скин на кози. Така. Да вземем колата на този. Ето ли какво? Ще отида, ще взема тази кола и направо отивам на мисията, понеже аз забавя ще я направя в следващия епизод. Точно понеже ще кача 2. Днес ще я направя в следващия, така че днес продължаваме с мисията. Найде. Секунда само. Така, продължаваме сега. Да се катерим нагоре тази прословута кола. Не падай, не му се баре. Добре. Успяхме да се качим нагоре. Дайте ми... Ага. Добре. Така. Айде. Сега къде? Ага, ето тук. Продължаваме нагоре. О, патрон. Добре. Взехме с пърчки. Тук.
Само как скъркат. Аз пък скърка, извинявам се, скърца тази кола. Имам чувство, че ще се срути всеки момент. И ще и там в края има една. Дали сме отключили нея, само да видим. Това май е тази. Да погледнем. Да, точно тя е. Интересно, вижте как си виждал тук. Една хореtka. Тук да си го. Сега се катерим нагоре. Продължаваме. Така. Стигнахме. Успяхме доста. Първо се катерихме. Катерихме, точно катерихме пакет. Оп. Айде, трябва да стрия, се отваряме. Дърпаме. Натискаме и готово. Кой има малко, пребърнат автомобил. Лагерна трач, който току-що завладяхме. И някаква къща. Просто къща. Сега да имам какво безплатно. Не, безплатни оръжия ще ни дадат. 10 от 18 кола. Това, което ние имаме вече. Не си платили да имаме. И всъщност само него, а ние вече го имаме, така че не мога да разбера защо не го дадат. Шегувам се, трябва да ни го дадат все пак. Като отключа парадито. Стърсихме се. И хайде да ходим вече за мисията, понеже имаме тази радиокула. Добре, по време на мисията. Няма да ни ходят си като пиратите. То, хайде да тичаме към мисията. Айде, да продължим с сюжета този път на играта. Трябва да се качвам в тази кола. Няма проблем. What the? Масутка, кой са? Какво ти нещо? Чакай, аз съм имал време. Чакай, защо? Дори изключих. Нещо тръгва направо. За минута 20 да стигнем от там. Надеюсь, няма да ще успея. Хайди, бържи. Карай. Продължавам направо. Трапнете от тук. Минута. На 100 метра сме. Добре, стигнахме. Бързо. От това са пирати. Сега има там. Както и да времето ми тече. Още не ме интересува. Пиратки. Къде е Оливър? Хеликоптер виждам. Ето. Това трябва да са колите. Конвоя, да. Тези много коли. Ето. Какво става, пич? Как е? Как е халата? Селфи. За Фейсбук. Ето го Оливър. Аз искам вече да сваля тази камера. Какво правиш, бе? Как си го... Ако мога да стрелям, той първи ще го застрелям.
О, какъв е този снайпер? О, да. Кучко. Абе, ти шегуваш с мен. А, така. Ба, къде са другите? Където ме стреляят. Точно не умря. Чакай, скри се. Ма ти шегуваш с мен. Ма ви базикате ли с мен? Базик ли си правите? Да. Сега отново същото. Този път перата го няма за силви. И защо? И на първен път. Умри! Този път трябва да съм по-точен. Добре, този път този го цепна. Мисля. Охо! Този къде е изфърчал? Май тебе ще цепна, нямаш проблем. Как? Кога умря, бе, брато? Ама те го цеп... за втори път филм. От сега нататък ще следя само Оливър и кой го цепи по него, защото... Писна вече. За втори път я филм, трябва да си. А то после какво следва? Ма стига го блъска, бе. Аз пак ще застрелям, нямаш проблеми. Епа. Този пък даже го пропуснах. Добре, този път този умря. Този умря. Сега ето го Оливър. Чакай. Съдя го. Аха. Така. Двамата свършаха. Кого? Ага. Ей го долу на земята. Точно пък, като му казвам keep moving, той ще мъртв. Това е много яко. Добре. Точно сега презареждаме, ви честно. Ти не умря от този взрив. Оли, стой там. Где се показва Оливър? Оливър, не! Не умря, млад. Добре, изстрелял го. Не, този. Добре. Не умря, не. Добре. Давай. Добре, он е умрял, нищо се цели в другия. Ох. О, базука. Чекай, как ще му пука. Как ще да е? Ого!
Бум-бум. Добре, така. Глупо напред да стрелям. Ох, хедшот, what the fuck. Не толкова бавна мишката. О, да. Значи още ти скажа. Умри. They're putting the screws to my dad. He was about to give them a ton of money. Ollie, you would have been sold right into slavery afterwards, even if you paid. This is some heavy shit, man. I don't know if I can deal with this. I know you, Ollie. You're stronger than you think. Come with me. I have someplace safe behind you. Дахме мисията да спасим Оливър. Сега трябва да го заведем при момичетата. Да. Извинявам се, не се нехам пускат. I'm in. Hey, I'll be with you in a second. This place is like heaven. Jason, when you have a sec, can you come over here? I have something to show you. I got something to show you too. Hey, I'm building across France. Thanks. You're going to come. We will. Just not now. We need to find Riley. If anything happens to that I'm kid... just carrying all these weapons I'm just worried it's affecting me. Listen, don't worry. I'm taking control of my life for the first I know, time. That's right. a good You've thing. been working really hard on that one. I have a studio job waiting for you. I helped Steve. Oh, look, I don't want to talk about your exes right now. Right, this is my path. I've got to find it on my own. I know you're stressed out. Clean up later. I love you. Now go. I'm trying to stop you. Минахме мисията да спасим Оливър. Беше сравнително, също няма да казвам лесно, защото бърках два пъти. Няма как да кажа, че е било лесно. Така. Willis, is that you? Jason, I zeroed in on your friend Keith Ramsey. A hitman who works for a Hoyt purchased him. He's usually at the bar of the shanty town. Това е Оливър. Лиза, Джейсон, Бас, голям пичо. И Guy's name? Buck. So, name, Buck. Relax. така. Го тоталкото бък, да. Но
там ще отидем в следващия път. Така, да, надявам се да ви харесва този епизод и до следващия път. Чао!